В последните години изведнъж се напълни с инвеститори, ментори, коучове по богатство. Хора, които до вчера нямаха бизнес, а днес продават курсове как да забогатееш. И искам да кажа нещо много просто. В повечето случаи не печелят хората, които инвестират. Печелят хората, които продават курсовете за инвестиране. Защото инвестирането не създава пари. Инвестирането умножава пари, които вече имаш. Ако спестяваш по 300 до 400 евро на месец, не си инвеститор. Ти си човек, на когото му продават мечта. С тези пари не купуваш имоти, не диверсифицираш реално, не поемаш риск, без да си застрашиш стабилността. И това не е обида, това е математика. Истинският въпрос е, ако тези гурута правеха толкова пари от инвестиции, защо изобщо им трябва да продават курсове? Защото курсовете са по-сигурен бизнес от самите инвестиции. Нулев риск, гарантиран кешфлоу, скалируем продукт, печалба, независимо дали учениците губят. Същото беше с дропшипинга, с криптото, с AI, с трейдинга. Малцина печелят реално, после идва хайпът, после идват курсовете, после масите влизат късно. И накрая печелят тези, които продават надеждата. Истинските пари не идват от пасивен доход, идват от умения, от бизнес, от реална стойност. Първо ставаш ценен, после добре платен, после инвеститор. Ако започнеш от инвестирането без да имаш доход и капитал, не инвестираш. Спекулираш с бъдещето си. И не го казвам, за да обезкуража хората. Казвам го, за да ги върна в реалността. Защото богатството не се продава в курс. Продава се илюзията за него.